през магическия свят на Magic Mixis Pixlings, където текат отвари от водопади и фонтани. Пикслингите разпространяват вълшебни моменти и радост по цялата земя. Твой ред е да създадеш магическа отвара и да разкриеш твоята Magic Mixis Pixling. Подготовка! Първото нещо, което трябва да направиш, е да отвориш опаковката на Pixlings. Разкъсай опаковката тук и премахни всичко отвътре. В опаковката ще намериш всички съставки, от които се нуждаеш. Увери се, че имаш кана пълна с вода, ще ти трябва, за да завършиш разкриването. Приготвянето на отвари може да е разхвърлено, така че преди да започнеш, постави бутилката си за отвари върху чиния за лесно почистване. След като го направиш, махни хартияния пръстен и издърпай пластмасовата пластина. Смесване на елексира. Не отстранявай капака. Всички съставки ще се добавят през отвора на капака. Първата съставка, която ще добавиш, е Pixling елексир на силата. Помоли възрастен да отреже пакетчето по линията на рязане и след това мушни края в отвора на бутилката. Повдигни и изсипи, докато пакетчето е напълно празно. Увери се, че твоето изливане не изглежда така. Ако разлееш елексира на силата, просто използвай влажна кърпа, за да го избършеш. Не се притеснявай, Pixing елексирът на силата изсъхва прозрачно и не оцветява повечето често срещани повърхности. След това напълни бутилката с отвара до линията с вода. Сега поръси съставка 4 и сипи второто си пакетче Pixling магически елексир. Не забравяй да отрежеш пакетчето по линията на рязане. След това мушни края в отвора на бутилката. Повдигни и сипи, докато пакетчето е напълно празно. Ако разлееш, просто използвай влажна кърпа, за да го избършеш. Ако водата и Pixling елексирът на силата се пресекат и не са платен цвят, използвай двете си ръце, за да завъртиш бутилката за отвари от едната на другата страна, докато бутилката стои върху повърхността. Това ще помогне за смесването на водата и Pixing елексира на силата заедно, докато стане тъмно син. Не вдигай и не разклащай бутилката за отвари, или ще се разлее. Добави шестата съставка. След това премахни златния пръстен, за да разкриеш магическите думи. Завърти кристалния скъпоценен камък, докато спре и кажи магическите думи Magicus Mixus, докато натискаш силно надолу два пъти. Кристалния скъпоценен камък. Освободи кристалния скъпоценен камък. Изчакай 30 секунди и магическата отвара ще започне да се изчиства. Еха! Кого създаде магически? След като твоята отвара е бистра и твоят Pixling се разкрие, развий капака и издърпай цилиндъра. След това развий капачката на цилиндъра и извади своя Pixling. Можеш да използваш златния пръстен като стойка за твоя Pixling. След завършване на магическо водно разкриване, изплъкни частите с чиста вода и измий ръцете си. Отстраняване на неисправности. Течността от отварата не става бистра. Ако твоята отвара не започне да се избистря в рамките на 30 секунди, натисни надолу скъпоценния камък, колкото можеш по-силно. Втори път. И се увери, че скъпоценният камък изкача обратно. Ако все още не става бистра, използвай двете си ръце, докато бутилката стои върху повърхността. Не повдигай и не разклащай бутилката за отвари. Моят скъпоценен камък не влиза навътре. Ако скъпоценният камък на твоята бутилка с отвари не влиза напълно, първо се увери, че си премахнал златния пръстен. Ако това не работи, увери се, че си завъртял напълно скъпоценния камък на цели 180 градуса. Не мога да отворя бутилката си с отвари, за да извадя куклата си. Ако ти е трудно да отвориш бутилката с отвари и да извадиш куклата си, продължи да върти капака с движение обратно на часовниковата стрелка, докато чуеш капака да щрака. Това означава, че капакът вече е освободен от основата и можеш да го развиеш напълно. Pixing елексирът на силата и водата се пресичат в бутилката. Ако твоята магическа отвара не става тъмносиня, първо провери дали си използвал и двете пакетчета Pixing елексир на силата. Ако водата и Pixing елексира на силата се разделят и не са с плътен цвят, използвай двете си ръце, за да завъртиш бутилката за отвари от едната на другата страна, докато бутилката с отвари стои върху повърхността. Това ще помогне за смесването на водата и Pixing елексира на силата заедно. Не вдигай и не разклащай бутилката с отвара, или ще се разлее. Разлях елексира на силата на Pixling. Ако си разлял Pixing Power елексир, просто го избърши с влажна кърпа. Pixing елексирът на силата изсъхва прозрачно и не трябва да оцветява повечето често срещани повърхности. Magic Mixis Pixling.